Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители! Взимам думата, за да благодаря на Никола Минчев за наистина добре свършената работа. Той успя да води този парламент по най-диалогичния, професионален начин, който можеш. Той наистина стана днес жертва не на неговата дейност, не на неговите действия, а на това, че в момента една коалиция, която се формира от ДПС, Възраждане, ГЕРБ и хора, останали в Има такъв народ, решиха, че независимо от неговите професионални качества, те ще гласуват против. Но искам да ви успокоя за тези, които гледат в момента. Когато започнахме със служебния кабинет, ние осветлихме големите схеми, свързани с Българската банка за развитие. Когато спечелихме изборите, имахме коалиционен партньор, който е много зависим. Но пътя е един. Промяната идва и стъпка по стъпка България ще бъде различна. Благодаря ви. Благодаря, господин премиер.